Здравейте, аз съм Милена Петрова, терапевт по зависимости и темата днес е съзависимостта. В предното видео говорихме за характеристиките на съзависимостта и хората, които са тук около мен, докато записвам, направиха следния коментар. То няма човек, който всъщност не е съзависим. За това нещо може да има, може би, две обяснения, за които се сещам в момента. Едното обяснение е, че да, всички имаме някакви такива характеристики, които изброиха преди малко. Въпросът е в степента. При някои са малко, рядко, при някои са много и са ежедневие. Другото нещо е, това съм го забелязвала при близки на зависими, които казват, те всички постъпват така. Примерно всички се грижат така за близкия си зависим, всички майки се грижат за децата си, докато те станат на 30, 40, 50, 60 години. Всъщност се оказва, че хората избират за приятели, избират в обкръжението си хора, които приличат на тях. В един момент, естествено, човек си създава усещането, че всички са съзависими. Трябва да ви кажа, че едно време аз си мислих, че всички съзависими са еднакви. Това са хората, които са изключително помагащи, с изключително чувство за вина и така нататък. Оказва се, че дори това не е така, защото има близки на зависими, които са точно обратното. Всъщност, по някакъв начин те искат да, най-грубо казано, да използват зависимия, той да прави за тях някакви неща, т.е. те само да контролират. Така че разнообразието е голямо и, както казах в началото, терминът е доста широк, все още не е включен в нито един класификатор, влиза в чисто психологическите определения за различни състояния. Например, един по-депресивен съзависим, той няма да прави наистина много неща за другите. Така че важното е, въпросът е в степента. И сега, въпросът е, когато човек се е идентифицирал с характеристиките, които прочетах във второто видео, какво прави? Процесът на промяна е дълъг. Всъщност процесът за всяка една промяна е дълъг. Дали ще установите, че пушите цигари прекалено много и сте зависим от цигарите, че ядете прекалено много сладко или просто искате да спортувате, човек преминава през няколко етапа. Обикновено първият етап е този, в който човек изобщо не осъзнава, че има някакъв проблем. Съзависимите хора доста дълго стоят в този етап. И между другото, за съзависимите е малко по-трудно да идентифицират проблема си, отколкото за зависимите. Ще ви дам един пример. Чисто хипотетично, един зависим засяга живота на около 4 други души. Тоест, 4 души около него са съзависими. Групите на анонимни алкохолици в световен мащаб са 3 или 4 пъти повече от групите за съзависими. Не знам дали разбрахте какво казах току-що. Ако наистина всички съзависими имаха такъв процент на осъзнаване, това щеше да означава, че групите на близки на зависими щяха да са 4 пъти повече от групите на самите зависими. А всъщност е точно обратното. Една от причините за това е усещането на съзависимите, че те са добрите герои и всъщност зависимия или другия човек, той е лошия и той е този, който трябва да се промени. И един път променил ли се, край, аз нямам повече проблем. Това обаче не е така. Втория етап на промяната е, когато в човек се появява някакво колебание. Той си казва, може би имам нещо, може би нямам, започва да се чуди. А ако сте стигнали до този етап, препоръчвам ви да потърсите или групи на близки на зависими, ако вашия случай е такъв. В България, между другото, за щастие вече имаме 2 типа групи. Едните се наричат Al-Anon, това са за близки на алкохолно зависими, и другите групи са Nar-Anon, това са за близки на зависими от наркотични вещества. На практика с един и същи смисъл тези групи. Или просто потърсете професионална помощ, или прочетете книгата на Мелоди Бийти "Никога вече са зависим", или намерете начин да се свържете с специалист. Това е втория етап, когато човек започва да се колебае. Имам ли аз тези характеристики, нямам ли ги? Третия етап е, когато човек започва да планира някаква промяна, но самото планиране все още не означава изпълнение на самата промяна. Защото не забравяйте, че съзависимия е изключително обсебен от проблемите на другите хора. Той има да решава изключително много проблеми и всъщност основна характеристика е, че той не се грижи за себе си. А за да се промениш по някакъв начин, трябва да се погрижиш малко за себе си.
Така че самото планиране, че аз ще направя нещо някой ден, когато моя зависим спре да употребява, когато приключа тази работа, когато това някъде в бъдещето, това все още не е промяна. И вече самата промяна, един път започнала, нали, това е следващия процес на промяната, един път започнала, тя изисква и нещо друго. Тя трябва да бъде поддържана. Ако един човек, примерно на 30 години, осъзнае, че е съзависим и започне да се променя, няма как да се промени за един ден. Няма как да се промени за един месец. За промяната трябва време. Ако 30 години си живял по един начин, виждал си едни характеристики, много често съзависимите виждат определени характеристики от семейството си. Ако си виждал тези характеристики, живял си в тях, те са записани в съзнанието ти, промяната изисква време. И още нещо. Обикновенно и зависимите, и съзависимите, повечето хора предпочитат да решават проблемите си сами. Само че специално за зависимостта и съзависимостта е важно проблемите да се решават в група. Защото една от основните характеристики на съзависимостта е и липсата на доверие. Всъщност, съзависимия няма доверие. Няма истинско доверие на другите хора. Той може да има доверчивост, може много бързо да се свърза с другите хора и много бързо и да се разочарова. Защото дава прекалено много от себе си, само и само за да не бъде изоставен. Нали? Помните една от характеристиките. И групата е необходима, за да може човек да се огледа себе си през другия. Ако лицето ти е мръсно, ти трябва огледало, за да видиш, че то е мръсно. Няма как сам да го видиш. Нали? На същия принцип е необходима групата и обратната връзка от другите хора, което вече става малко по-трудно. И сега, няколко стъпки, малко по-различни от това, което ви казах току-що, за справяне с съзависимостта. Първото е признаване на безпомощността да се справя с това болесно състояние. Болесно, нали, да, знам, че звучи малко крайно, но в същото време не знам дали сте се замислили, че има хора, които умират от съзависимостта. Никъде в нито един смъртен акт няма да видите написано умрял от съзависимост. Само че какво става? Един съзависим се тревожи прекалено много. Тревоги до какво могат да доведат? До някакви чисто физиологични заболявания, до инфаркт, до инсулт, рак и така нататък. Това никога няма да го видите написано някъде или официално казано, че всъщност този човек е умрял от характеристиките на съзависимостта си, че те са го довели до това състояние. В този смисъл можем да кажем, че е някакво болесно състояние. И пак се връщам на това. Да, някои хора имат малка степен на тези характеристики, но при някои те са много. Това са спасителите, нали, които искат да спасят другите, да ги спасят от техните проблеми. Втората крачка, важна за справяне с съзависимостта, е спиране на обвиненията към другите за собствените проблеми. Това по принцип повечето хора го правим. Когато аз имам проблем, много по-лесно е да кажа, че ти си виновен за моите проблеми, отколкото да поема отговорност за тях. И тук мога да цитирам молитвата за смирение, която има и в групите на анонимни алкохолици и в групите за близки на алкохолици, в която се казва: Господи, дай ми смирението да приема нещата, които не мога да променя, смелостта да променя нещата, които мога, и мъдростта да прозирам разликата между едното и другото. Обикновено, когато направим анализ на тази молитва, се оказва, че нещата, които мога да променя, те са свързани с мен. Как аз мисля за дадена ситуация или как реагирам в дадена ситуация. Ако си спомняте, една от характеристиките на съзависимостта е, че съзависимите хора не могат да казват не. Какво обаче очаква съзависимия човек? Много често той очаква другите хора да не го молят. Другите хора да не се опитват да навлязат в границите му. А това, което той може да направи истински, е той да не ги допусне и да може да каже: не, аз това не мога да го направя, това не искам да го направя, нямам време. И ето как всъщност, спирайки да обвиняваме другите, ние започваме да променяме себе си и да правим неща, които наистина зависят от нас. Те са в наши ръце, изпълними са. Да, понякога трябва повече работа за това нещо. Поемане на отговорност за собствените действия. Всъщност това е, което ви казах току-що. Търсене на помощ за възстановяване от хора с подобен опит. Много често, когато комуникирам с близките на зависими, им препоръчвам да посещават групите на Ал-Анон.
Това са групи, вече казах няколко пъти, за близки на алкохолици. В тези групи първо всеки може да каже какво е направил в определена ситуация, свързана с зависимостта. Оттам нататък хората търсят наистина какво могат да променят в себе си, за да могат да се справят с тези ситуации. Очаквайки другия да се промени, всъщност една такава доста колеблива цел, не мога да намеря точната дума, но е цел, която е по-трудно изпълнима. Винаги е по-лесно да се стремя към цели, които аз сам мога да постигна, които зависят от мен. Това другия да се промени. Например, аз ако искам детето ми да научи английски език, какво мога да направя? Мога да запиша при най-добрата учителка по английски, мога да говоря на уроци по английски, но оттам нататък дали то ще научи английски, това си зависи от него. Тоест има неща, върху които ние нямаме никакъв контрол. Справяне с чувствата вместо избягването им. Това е изключително важна стъпка. Всъщност при хора, които имат зависимост или съзависимост, има, дори да са много интелигентни тези хора, т.е. да имат висок коефициент на интелигентност, емоционалната интелигентност обикновено е на много ниски нива. Т.е. хората нямат истинско самопознание, т.е. кой съм аз, какво изпитвам, защо го изпитвам, кои са истинските причини за чувствата ми. Много често съзависимите казват: ти ме ядоса, ти ме нарани, а не аз се нараних, аз се ядосах от това, което ти каза. И мъничко ще отделя внимание за тази емоционална интелигентност. Тя всъщност има 5 степени. Първата степен е самопознание, това, което ви казах преди малко. Втората степен е саморегулация, т.е. когато аз знам какъв съм, какви са истинските ми причини да действам, тогава търся начини, познавайки себе си, да действам по различни начини в тези ситуации. И пример, казахме, че съзависимите имат проблем с това да казват не. Обикновено не успяват да кажат не, защото почват да се чувстват виновни, защото почват да се чувстват отговорни. И някой път изпада в самозаблудите да кажат: аз го правя това, защото съм добър човек, аз го правя това, защото съм християнин, аз го правя това, защото аз винаги съм правил така. Не, обикновено човек прави това просто защото не може да каже не, защото се притеснява, че другите хора ще се обидят или че ще им се случи нещо много ужасно, за което съзависимия смята, че ще бъде отговорен. И един път, когато знае истината за поведението си, той вече може по-добре да планира как да действа така, че да е полезно и за него самия, и за другия човек. Нещо, което може би не казахме така ясно в тези видеа, е, че когато съзависимия поема отговорност на другите хора, той всъщност им пречи. Той не им дава възможността те да се развиват сами. И тук имаше, мисля, че от литературата на Алан Ол съм го чела, много интересна история за това как, например, ако пеперудата се опитва да излезе от пашкула, ако някой й помогне, тогава тя не може да оцелее. Ако сама излезе, ако има възможността да развие тези, не съм сигурна дали са мускули, какво е точно, тогава тя развива способността да оцелее сама в средата. И съзависимия в желанието си наистина да помогне на другите, да ги спаси, много често прави това. Тоест не дава възможността на другите хора да развият себе си. Като също не отделя внимание на самия себе си, т.е. истински не се грижи за себе си. Грижайки се за другите хора, всъщност не се грижи истински за себе си и за собствените си нужди. Последната много важна стъпка е създаване на кръг от добри приятели и здравословни интереси. Много често са зависимите хора, въвлечени в това да спасяват, да правят за другите. Те се отделят от света, те не си позволяват да се забавляват, те не си позволяват да отделят време за приятели, не си позволяват да се погрижат за себе си. Започвайки да се грижат за себе си, да намерят време за приятели, да намерят здравословни занимания, здравословни хобита, просто неща, които им доставят удоволствие, просто грижа за себе си, това е също една изключително важна стъпка. Надявам се нещата, които казахме току-що, видеята, да са били полезни за вас. Със сигурност те не са достатъчни сами по себе си за излекуване на съзависимостта. Моята гореща препоръка е: потърсете помощ, потърсете специалисти, потърсете групи. И най-искреното ми пожелание е всеки да може да се грижи за себе си, така че да може да живее щастлив живот, който да разпространява и сред другите хора. Благодаря!